сега да дойде кмет на готово, всичко направено. Ето, миракли и такива има много, нормално. Може нищо да не прави две години. Това тук е, това е за компостера. Другото е работилницата, компостиращата е долу на мястото на във входа, където е багера. Днеска направихме... А това какво е те, като водопровод? Това са колектори. Тук а знаеш ли, че сега Петрич на 2400 години канализацията стои? Прав мога да ходиш в нея. Ами аз смея да твърда, че това стотици години ще издържи. Така е построено качествено. Имам претенциите. Абе, 100 да издържи, 2400. Изпълнителите, в интерес на истината, шапка им свалям, направиха чудеса от храброст. Много, много трудно като техническо изпълнение. Казах ви, 46 години тук е депонирано. И постоянно излизаха някакви препятствия, трудности, проблеми, но в интерес на истината се справихме качествено и в срок. Отчетата беха ли тук? Тук бяха, осветиха, със здраве да се ползва и да благодаря още веднъж за помощта. Добре. От името на всички жители на петте общини.